Уважаема госпожо вице-президент, уважаеми членове на правния съвет към президента, уважаеми представители, както казахме, едни от най-видните на академичната общност. Първо благодаря, че се отзвахте на тази покана за днешното разширено заседание на правният съвет. Поводът е обществено известен. Моето решение е да инициирам широк обществен дебат за конституционният модел на българската прокуратура в съдебната власт. Тук аз очаквам да чуя вашето мнение по широк кръг от въпроси. Най-належащият това е вашето мнение за предложеният законопроект от Министерския съвет, доколко той е според вас целесообразен, ефективен. Има ли противоречие според вас с Конституцията? Ще може ли да работи рационално предложеният модел? И можем да разширим, разбира се, и дебата в по-широк обхват. Това е структурата и ефективността на Висшият съдебен съвет. Самият модел на прокуратурата, самият модел на съдебната власт. Защото вие знаете по-добре от мен, от 5 поправки в Конституцията, 4 са в глава съдебна власт. За да се събираме пак днес, хубаво да има един анализ, доколко ефективно с тези поправки днес функционира съдебната власт. И аз искам и да разширим този дебат, да включим тук и правата на гражданите, как можем да ги засилим, как можем да засилим тяхното участие и контрола върху управлението, върху обществените процеси. Вече още в парламента в обращението си споменах за евентуалното въвеждане на индивидуалната конституционна жалба в нашата конституция. Искам да бъда много правилно разбран. Върху българската конституция не може да се посяга и не бива да се посяга произволно. Това е една демократична конституция, една от първите в посткомунистическия период в цяла Източна Европа. Тази конституция въведе демократичните принципи, въведе разделението на властите, въведе правата на гражданите, въведе устройството и функционирането на една демократична държава, наред с ограниченията на обхвата на нейната дейност. Но в същото време ние не трябва да бягаме от въпросите на нашето съвреме. Успяли проектът, заложен в тази конституция, да изгради демократична правова и социална държава, така както е в нейния преамбюл. Има ли в конституцията достатъчно защитни механизми срещу погазването на разделението на властите и срещу авторитарен произвол? Имаме ли системен проблем поради противоречив и неправилен прочит на Конституцията, който да води до остър дефицит на справедливост в нашето общество? И ако има такъв, какви са причините? Имаме ли системен проблем? Затова от тук проистича и самият дебат, който искам да отворим. Първо, трябва ли изобщо да обсъждаме някакви промени в Конституцията на Република България? Ако обсъждаме, защо и в какъв обхват? Затова аз много се радвам на вашето присъствие тук. Аз лично като държавен глава съм отговорен към всички тези въпроси, защото те са на дневния ред на нашето общество. И те искат отговор. Затова е и моята първа среща с вас, за да можем да дебатираме свободно по тези теми, които стоят на дневен ред. За мен това е фундаментален въпрос,
от него зависи дали България ще се развива като модерна, демократична европейска държава. Дали ще гарантираме истинско върховенство на закона, истинско разделение на властите и истински права на българските граждани за тяхното достойно бъдеще.